е дървото. Ти се вижда, че съм мокра. Мокър ти гъзе перси. Иначе не съм го умил. Иска да кажа, че не съм го опърсал. Да, сигурно ви съм си една минута. Браво на тебе. Шегувам се. Бах ти, бе. Абе. Какво ще искаш да... Чай, че се обърка. Кой мислиш да излие мелънка да въртам топка? Са. Иначе ме е добро. Чай само да кача клепа. Ами, значи сега ще направи тия колони и свършим клепа. Трябва да е по-малко от 15 минути. Че трябва по-бързо. Ето 11 минути, бе. Имам още 4. Даже още не са 3. Мокни, бе! 3 са. Вече да. Ми да. 1, 2, 3, 4. Чакайте, за колко за оградя? Где ще влизаш? От ета. Милайна. Аз мислиш, че някъде от тук ще влизаш. Стъкла. Ано. Това вече не го бях предвидил. Сега трябва всичко да го повторя. Какво стана? Бъгна. Бъгла вече. Въх! Какво стана? Още малко ми остава време. Ана е 50. Гасна не е 50. Ако хората мисля да я отмени, надявам се да ви е харесало. Ако така, пишете лайк бутоните и абонирайте се. Subscribe. И чао. Чай. И